Бе, дълга есен започва за националния отбор. Официални мачове. Какво очаквате да се случи не само в едната седмица и до края на годината? Първо, добър ден на всички и благодаря за вниманието. Наистина, дълга есен, не толкова, тъй като през всеки месец, че имаме по два мача, набързо ще се изиграят на тези 6 мача, така че очакванията са това, което говорихме в предните три лагера, че искаме да играем с самочувствие във всеки един от мачовете и да се опитаме да спечелим групите. Господин Илиев, до сегашните мачове под ваше ръководство, може би не беше толкова голямо напрежението, но сега вече очакванията са за, както сам казахте, спечелване на групата. Това покачва ли напрежението? Напрежение винаги трябва да има. Той, както се казва, то е напрежението и тръпка за, във всеки един мач. Не изчезне ли, трудно ще ти сам да се мотивираш, ще останете какво става за футболистите. Но не мисля, че си много прав, за, че нямаше напрежение. Ние на никой не пожелавам да изпита това, което изпитахме с мача с Унгария. Така че такова напрежение аз съм нямал в друг мач. Говоря от, нали, екстра футболно. Така че нещо, което трябва да сме изключително внимателни, да сме първо да не подценяваме противника, нали, винаги казваме едно време тия отбори бяха така и така, и сега вече е друго. И естествено да играем със самочувствие, тъй като както и да ни да погледнем, ние имаме добри футболисти, които ако играят самочувствие, може да затрудним всеки, както и го направихме в доста моменти в последните мачове. Илиев, 10 месеца минаха откакто сте начело на националния отбор. Какво се промени за вас и какво ви се искаше да се случи, но не стана? Ами за нас, смисъл като треньорски щаб, това, което искахме долу-горе се получава, да направим, нали, футболистите да вярват в себе си, да играят със самочувствие. Да, не сме перфектни, има моменти, в които трябва да изиграем по-добре, да търсим повече победата. И а какво не се е случило? Естествено, не се е случило, че трябва да побеждаваме повече. Поне на всеки един, който тук е на лагера и не само, или който е част от националния отбор, иска естествено това да побеждаваме повече. Преди няколко дни Алекс Колев заяви, че нещата в националния отбор са потръгнали, защото се залага на едно ядро от играчи. Съгласен ли сте с това мнение и ще продължите ли да го налагат? Естествено, ние не може да варираме много в групата. Естествено, че винаги, както и сега в момента, някои момчета, които направиха впечатление от началото на първенството, са тук. Но трябва да имаме едно ядро, върху което да се надгражда. Това, което е, го прави един всеки един отбор. И мисля, минали, говорихме с някои от вас, които бяха в Словения. Тяхният отбор словенски го правят от 5 години. Едно ядро, покаже се някой нов, вземат и него, но ядрото си е от 5-6 години. Точно за мача с Словения и Румъния имахте сериозни проблеми около укомплектоването на състава тогава поради различни причини и сам признахте, че ще си вземете своите изводи. Взехте ли под внимание отказа тогава някои от футболистите да играят на националния отбор поради различни причини? Ще аз не мога, тогава не го приехме като отказ. Приехме го като това, че клуба е предпочел да запази играчите предвид много краткото време за почивка. Но това, което се случи тогава, няма никакво, не оказа никакво влияние на групата сегашната, която е. Тъй като в началото на първенството седим и хората, които играят в чужбина, седим и нашето първенство. И както казах, видяхте, тия момчета от нашето първенство, които се представят добре и получиха повиквателно. Но това, което се случи тогава, да, може да имаме едно на ум, но няма влияние върху избора ни. Отбора на Беларус? Беларус е отбор, който притежава футболисти, които играят и в Русия, и в първенствата на Казахстан. И са доста агресивни, видяхме. Имат 3-4 човека от Динамо Минск, които показаха Сладогорец, в мачовете Сладогорец, особено там, че са изключително агресивни и качествени играчи. Ако ги подценим, те го казаха на футболистите на видеоразбора, ще имаме големи проблеми, тъй като в съвременния футбол не може да подценим никого. И това, че матчът не е в Беларус, помага или пречи? Аз ви предпочитах да играем през публика. Това на закрити врати или без публика е изключително неприятно нещо, което да се изиграе. И наистина, нали, казваме, по-лесно ще не е, когато е в Унгария, естествено. Да не е в Беларус, но аз предпочитах, независимо къде, да има публика. Тъй като да, по-различен
настроението е по-различно в матча. Илиев, трудно ли е да се селектират играчи за националния отбор, защото и голяма част от вече от българските отбори, дори тези, които се борят и за оцеляване, играят все повече чужденци, и това предполагам и на вас ви утежнява задачата. Ами виждате, че не е трудно да се селектират. В смисъл, ние имахме, както и знаете, и го казах и в други интервюта, имахме желание да извикаме и две-три момчета от младежите, които са, тъй като те бяха с нас и юни. Но предвид важността на мача с Полша, решихме да ги оставим там. Така че няма, не е чак толкова ограничен избор, нали? Вярно, не е както са били други години, да имаш и примерно 20 човека да играят в чужбина, да е, както има отбори, викат само чужденци, да ги сложим в кавички. Но виждате, че сме извикали от нашето първенство повече играчи от някои отбори, където играят повече българи. Тъй като някой път наистина сте прав. Поглеждаме към някои от дворищите отборите, има две момчета българи, които играят там. И сме затруднени, тъй като винаги се е казвало във времето, че когато са имали силни водещи отбори с повече българи, е било по-лесно и да за националния отбор. За вас лично трудно ли е това превключване? До вчера сте мислили за гостуване на шампиона, а днеска съвсем друга така атмосфера. Но само да се върна на предния въпрос, трябва да кажем, че това, че някои отбори играят със студенти, а тяхен избор, ние не можем да го съдим. Просто трябва да се съобразяваме. А за това дали приключването е лесно, опитахме се вчера, като пътувахме от Разград към София вечерта, да се приключим за тези 3-4 часа и сутринта трябваше да сме готови с видеото, за да са футболистите запознати. Нямаме много време. Наистина днеска пристигнахме с нощи, някои от футболистите още в събота се събраха. Утре имаме една тренировка, повече тактически, пътуваме за сряда за Унгария. Има ли играчи, които са здравословни проблеми и успоредно с въпроса за избор на футболисти? Този уикенд беше много силен за част от националите. Някои вкараха голове, други асистенци. Димитър Митов спаси доспа това. Помага ли за вашата работа и за това да е по-оптимистична атмосферата в отбора? Дай Боже, да има повече от нашите момчета, които да вкарват и да играят добре, не само в България и в чужбина. И това е другия въпрос. Имаше някой, мисля, че Юрий Костадинов е излезнал с някакви болки в прасеца, но се надяваме, че няма да има влияние върху матча в четвъртък и неделя. Реалистичната цел пред България в Лигата на нациите, видяхме отбори от именно тази път ценек, така го кажем, като Грузия, които стигнаха до европейско първенство. Това ли е нашия шанс за европейското първенство? Реалистично или пък по-скоро да бъдем по-умерени? Ние от Лигата на нациите мисля, че не може да стигнем до европейско. Специално през Лигата на нациите, тъй като следват световни квалификации. Ако бяха европейски, евентуално ако си, нали, може някой да те издърпа от гледните групи, сега в момента само следва световни квалификации и няма шанс. Целта е, казахме още в началото, да направим, както го казахме преди малко, един гръбнак на отбора, в който да се надгражда. Естествено, всеки един матч да излеме да играем самочувствие, както го направихме в няколко от последните матча, и желанието ни да побеждаваме по-често. Кой ще бъде най-трудният съперник на България в тази група? Това са, не е клиширан отговор, но всеки следващ противник е труден, тъй като и подобряхме Беларуси, Северна Ирландия имат изключително качествени играчи, които играят силни първенства. Така че нека първо се съсредоточим с Беларус, след това имаме два дни, за да се превъстроим.